Следващото видео е епизод 2 на оцеляването в Майнкрафт с Доби. Първият епизод беше на стрим, който беше абсолютно пълен провал. Лагваше, нямаш хора, нищо не ставаше от този стрим, но сега е на видео. И да се надяваме, че поне до другата година ще го кача. Защото не мога да си правя тъмнелите. Трябва да плащам. Но не искам. Трябва да викам Лъчо. Да, как ти де? Ко става, Доби? Нещо. Опитвам се да се направя къщата. Само, че нещо не става. Аз сега ще събирам дърво. Просто ще щупа тези книги. Ето толкова ми стига. Коста Ендърмен, как е живота при мен, изли? Стойте на да, а той не стрим забравих. Ще аз на стримам. Аз вече имам зеле дела, вече ще зателя. Идвам, да се нанеса. Айде. Интересно изкачване. Брата, Ето, аз ще спя ето тук. да не излезеш от къщата, да не умреш. Не е така, ми дава вече. Добре. Има... Чакай, просто... Стоя тук, ще направя фулянка. Yes! Ей, сега знам какво ще направя. Доби да знаеш, тук ще е хвърлянката. Да може човек да се хвърли, когато е отчаян от живота. Аз се хвърлих. Юпи. Ус. Ус. Мус. Аз не съм се хвърля. Штука. Ама аз си няма мога да го направя. Да, леле. Не, есть баба. Тя баба. Баба Кеша. Баба Кръша. Не знам къде е тя баба Кръша. Не, ты също. Тя ти е във Viber? Не, искам да се върта. Не там. Не, аз не искам да се бъда там. Не искам да се бъда там. Да доби. Абе чакай, ще го пера номера, бе! Бавна ли си? Аха я. Аха я. Как се кои? Подписваш? Доби стана нинджа за 0,5 секунди. Баш. Не, чакай, ще стане много плътена стане. Абе, не само отвънка е голяма жега. Аз тук вкъщи не мога да се издържа. Наистина отвънка е ужасна жега. Сега като си дам късмета... Брада... What's that, брада? Тази печка може ли да я взема? Коя е? Тази. Коя печка? Тази виж. Ами, добре. Благодаря.
ми правиш. Няма да стане така. Аз още ни стълби трябва да направя. О! Мале, дожната, приятел! Дожната! Не. Добре. Нали не се разтече водата? Yes. Добре. Вътре искам да е 4 блока. Значи това 5. Пребих се. О, перфектус! Но обичам така като става. Не брат, ти се шегуваш. Какво стана? С едно дърво няма да ми стигне. Охо! Какъв коч, леле, какъв коч. Скочих от 100 блока и буквално малкия ми пръст беше във водата и... Бде... What's that, брата? Не, не става. Не! О, добре, Ще вие го тук. направя с кактуса, ти най-вероятно ще е по-яко. Да. Сега да стана на яка къщичката. Аз мисля в следващия епизод. Чух крипър! Чух крипър! На кактуса напад. Не кактуса падна. Не. Абе, то няма само за малко. Една секунда. Какво намери? Колко? Да? Виж, значи кактуса тук е малък, нали? Мгм. И Благодаря. когато е само кактус, виж го, човек. Да, и виж, например. Стой, сложи го пак. Например, искам да изхвърля една книга. И виж. Изчезва. Къде отиде, бе? В кактуса. Сега нямаш книга, ти ли? Да. Сега нямам 2 книги, Не. защото едната ти я взе. Знае. Не ми трябва споко. Трябва ми къде си! Какво ти трябва? Нищо си трябва. Оляля, Еранч. Добре. Ти е добре. Чай аз да си пусна един ресурсен пакет. Може ли да ме дадеш дърво? Древа нямам. Имам, ама какво дърво? Смисъл, ако е планкс, да. Каквото и да е. Колко ти трябва? 10. Благодаря. Ей, ребе, кажете ми къде е айрана. Няма! О, чакай, че намерих айран. Чек, точно...
Оне. О, добре. Тони, ела. Тука. Тони. Ай, махни се, бе! Айде. Вие как ти се яе. Какво е? Здрасти. Какво правиш? Как ми се айрана? Така, сега телефон. О, морски скок, yes. Аз си нафармих всичко. Имам си още 4 айрон. Животът е хубав. Преди малко каза, че Майнкрафт е толкова много те дразни, а пък сега живота е толкова хубав. Еми сега... Аз съм намерил. Чакай, добре. Трябва да прася. Грабна ерана, значи... Ти ми открадна айрона също, ей! Няма да лъжиш. Не лъжа. Ако лъжиш? Аз го намерих, че дойде. И ме го взе. Еми да, ама ти после аз като си го изкопах и ти ми го открадна. Той беше си беше му. Напротив, беше си моя айрона. Напротив. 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 Това ще го кътно, защото на видеото ще се чуе ужасно. Чакам се, ерана. О, какво е? Кой ли бе? Аз я бегай, бе. Как ще чакаш сега? Не стига, че съм беден. О! Еми какво с една айрон кирка, една айрон брадва и айрон бутуши с една кофа? Дехи, много си беден, ама какво прави? Много си беден. Добре, зад кадър ще изсварим много такова и ще ти дам. А сега ще ми дадеш ли едно джънгъл дърво назаем? Едно джънгъл дърво. Не дърва от джунглата? Да. О, аз съм в той къща. Дай направо ще преспя. Sweet dreams are in the waiting. All the guys are waiting. Зомби, сега не може да се качи. Чай, то пък трябва я да спа. Да, не си сложил този плуглин. Ики дърво. Юпи. Чакай, аз сега ще сложа така. Къде са въгличката? Ето, подарък от мен.